Здравейте! Днес ще заснемем видео и ще ви разкажем за главоболието. Ще кажа веднага, че видеото не е за лекари, не е за професионални невролози, за да няма коментари, че не сме споменали за антидепресанти и още нещо. Просто за да разширим основните медицински знания на хората. За да могат да разберат какви болки имат и да им помогнем да различават проблемите си, ще се опитам да обясня какви са червените флагове, кои главоболия трябва да ви притесняват и да не търпите, а да отидете на лекар. Първото и най-разпространено главоболие е напрегнатото главоболие. Пациентите се оплакват от болки в областта на тилната част на главата, в темпоралната област, понякога в областта на ушите, понякога казват, че усещат обруч или шапка на главата си. Това главоболие се появява обикновено към втората половина на деня, рядко сутрин. То е доста неприятно, но не е много интензивно. Човек може да продължи да работи, но усеща болка в главата. При това главоболие обикновено се появява 2, 3 или 4 пъти седмично. Обикновено на пациенти се задава въпрос: понаблюдавайте се, имате ли това главоболие по време на отпуск или през уикенда? Много често хората отговарят, че не ги притеснява по време на почивка. Те го усещат, когато седят в офис, когато работят, когато са в стресова ситуация, в работна обстановка. Когато не работят, болката я няма. Правилно зададен въпрос е половин отговор. Причината е ясна. Човек седи постоянно, хиподинамия, стрес, напрежение в шийно-гръдния отдел и натиск върху мускулите, които натягат апоневрозата на главата. Това води до стягаща болка от двете страни на главата. Обикновено се лекува с нестероидни противовъзпалителни лекарства. Най-добре е с парацетамол, който е безопасен в този случай. В лечението много добър ефект има масаж, успокояващи лекарства, които помагат да се отпусне нервната система. Втората често срещана форма на главоболие е мигренозното главоболие или съдово главоболие. Обикновено боли половината част на главата. Човек може да каже, че му пулсира слепоочието, понякога и двете, но това е пулсираща болка, което съвпада с ритъма на сърцето. Човек може да каже, че усеща болката като удар в главата. Попитвам обикновено, когато вървите по стълбите, носите торби или сте на тренировка. Болката се усилва или отслабва. Обикновено казват, че в случай на съдово главоболие болката се усилва. Това се случва, когато има промени в налягането или при физическа активност. Често това главоболие се среща при жени и млади момичета. Обикновено има история на мигренозна болка в семейството. Сестра или майка също страдат от мигрена. Мигрената често е свързана с менструалния цикъл, появява се преди или след цикъла. Има специфично лечение за мигрена, което включва триптани и други препарати, които облегчават тези болки. Това главоболие може да се появи и сутрин, да бъде продължително. Интензивността му е по-висока от напрегнатото главоболие. Обикновено хората казват, че болката е силна. Когато съдово главоболие е силно, човек обикновено не може да върши ежедневните си дейности. Тоест, човек трябва да легне и да си почине, да се затвори на спокойствие, светлината и звукът му пречат. Такава болка избива човека от обичайните му работни задачи, значи лечението. Такива пациенти при нас се лекуват чрез специализирани масажи, акупунктура, специално междупристъпно лечение. Обърнете внимание на това. Ако болките не са интензивни, започнете с процедури за закаляване, например контрастни душове. Тези болки често се срещат при вегетативна дистония на фона на понижено кръвно налягане. Например, при жени с налягане 100/60 се наблюдава такова главоболие. Всъщност всичко се лекува с работа върху шийната част на гръбначния стълб, за да се облегчат тези главоболия. Сред разпространените и вече опасни главоболия са тези, които имат застоен произход. Ето го червеният флаг, на който трябва да обърнете внимание. Това е главоболие, което започва сутрин. Човек се събужда и вече има главоболие, понякога с леко гадене. Болката е разтягаща, неприятна, понякога съпроводена с повръщане. Интензивността и обикновено е поносима, но е неприятна. Ако получавате този тип главоболие, трябва да се обърнете към лекар за изследване. Всички други видове главоболие, ако правите МРТ на главния мозък, ядрено-магнитен резонанс или други изследвания, по принцип не показват никакви изменения. Т.е. може да има някои неспецифични промени на ЯМР, но причината за главоболието няма да бъде открита.
Няма как да направите ямъра и да кажете: ето, това е съдова болка, а това е еди си каква. Ако искате да се изследвате и наистина да разберете причината, можете да проверите ретината. На нея се виждат съдовете и състоянието на съдовете. Както на ретината се вижда състояние на съдовете, така и в мозъка може да има подобни признаци. Ако, например, артериите са стеснени или има спазъм, то същият спазъм може да се наблюдава и в мозъка. Ако вените са разширени, има проблем с оттока от ретината. Това означава, че има подобен проблем и с оттока в черепната кухина. Проверка на ретината е евтина и така ще може да проверите и зрението си и да видите дали има нещо опасно или не. От изследването има също рентгенцефалография, реазография, но те не са много информативни. Трудно е да се определи истинската причина за главоболие по тези изследвания. И така. Тези са трите основни вида главоболия. Сега ще можете да разберете какво е вашето. Опасно е сутрешното главоболие с разтягащ компонент. Всички други видове болка се срещат често при нормални хора. Относно ВСД и болката, понякога тя може да бъде провокирана от липсата на храна. Например, съдово главоболие се появява, когато има дълги периоди без храна. Ако човек не е ял 6-7 часа, може да почувства болка. Обикновено тя е съдова. Това е още един признак за вегетативна дистония или незрялост на вегетативна система. Това е. Благодаря.